Бундагани! Виждали ли сте кобра? Сега няма да видим. Никой не е виждал кобра? Сега няма да видим. Няма да Сега няма да видим. Няма да видим. Стома неверни. Бръкни, за да бръкнеш, стома неверни. Куда? Така, група, искам да ви покажа типична кобра от Сахара. Ако някой е виждал, имаме две. Чакам кобра. Не, една кобра. Искам да я видите всички заедно. Тази кобра. А що мисля? Готвена ли или не? Дървете се малко по-натакова, че е опасно. Така, група. Готови ли сте? Да. Ако пръкне? Честит! Искам да ви кажа нещо, което никога не може да се случи. Докато